Привет на всички 10 човека, които ще гледат този клип. Аз съм абсолютно убеден, че няма да има никакъв интерес към него. Но не ме интересува. Правя го за себе си и за единия човек, на който мога да му спестя 500 лева, главоболия и загуба на време за в бъдеще. Снимам с хубавата камера този път, защото ще говоря за качество на продукт и качество на обслужване. В този случай за Asus TUF Gaming монитор. Накратко, да, снимам го, защото съм недоволен от цялото нещо, през което съм минал. И даже най-интересното е, че става въпроса за дреболия. Забелязали ли сте, че ако трябва да се занимавате с някаква техника и тя да мине през сервис и там нещо се случва, нали, нещо малко се е счупило, трябва да се задействат едни такива много насилствени процеси, пак да се обяснявате, пак те нещо там да ви го държат 1-2 седмици. Нали, тук визирам, впрочем, това ми се е случило с мишка, клавиатура, винаги е някоя дреболия. Нали, в този случай монитора прямо пищи. Той е закупен март месец, заедно с още един, на който нищо му няма. Преди един месец започна да пищи отзад като такъв статичен звук, много е дразнещ, аз го търпях. Като много консуматори, впрочем, като много клиенти. Не знам, ние по принцип живеем в една система, в която има много ниско качество на обслужване, не заради сервиза според мен, а просто защото ние като маса сме като тях и на нас не ни пука. Пищи, карай. Тук не ми работи един клавиш, карай. Нещо ми пресветка. Карай, голям прас. Да, нормално, ако всичките наистина процедираме по този начин, аз накрая като отида с една дреболия да се оплаче, наистина да искам да се реши, какво ги интересува тях, те стотици хиляди други клиенти не ги интересува. Аз кой съм, какво значение имам аз? И така сте и вие, ако вие решите да си оправяте дреболията. Но ако примерно отида с един разбит компютър или лаптоп, тогава направо ми го сменя целия, даже съм се занимавал директно, управителя ми звъни, всичко е точно, той помага и така нататък. Целта на този клип е малко да ви насоча вниманието като клиенти, в каквото и да е всъщност, към тези дреболии. Моля ви се, ако наистина искате малко по-добро обслужване от различни сервизи, доставчици и така нататък, мисля, че просто повече хора трябва, нали, така да се каже, да си отстояват правата или каквото и да е, както искаш го наричи, все едно. Нали, има много по-сериозни проблеми в този свят, не ме разбирайте погрешно. Аз много често си говоря и за тях, но този път съм решил за нещо малко и за някои хора може би дребнаво да обърна внимание. Този монитор, ето този, това тук ми е прекрасната приставка за камерата, този монитор, ето този, е закупен заедно с Phantom Gaming ASRock. На ASRock нищо му няма, като той има едни допълнителни фичърс, които са много готини. На Asus визия, всичко наистина е прекрасна. Но, за съжаление, както казах, започна да издава този звук. И какво се случва тогава? Търпя глас, нали, като повечето хора, в продължение на един месец. Казвам си, всичко е наред, няма проблеми, но в края на кращата, home office, малка стая, почва да боли глава, не ми е приятно, знаеш и какво, дал съм 500, в този случай те са ми намалили цената, под 500 ми е излезъл монитора. Знаеш и какво, счита се за високо качество монитор. Ако беше под 100 лева или 100 и нещо, бих си казал, знаеш ли, да, купил съм качество, проблеми, става, да, има синхрон. Но, ако наистина имате някаква по-така стабилна техника, като даже има много по-скъпи от този монитор, не мисля, че има смисъл да сте толерантни. Закарах го в сервиза. Първият проблем беше, че тук дори не трябва да намеквам и да навлизам в темата, но писаха глупости по приемната. И аз трябваше да връщам листа на приемната, да не го подписвам, те да ми го обновяват. Един вид, понеже имаше прах отгоре на монитора, бяха писали, че той има следи от употреба. Разбира се, след някакъв малумен спор с човека, даже не беше спор, просто изяснение, той го поправи. То просто е скандално. Изпратиха монитора при единия единствен доставчик на Asus. Поне за този магазин. Доколкото разбрах, може би са два в България. И там идва първия проблем. Когато имате един доставчик, един оторизиран сервис, един оторизиран сервис, който да се занимава с всички тези неща. Първото, сигурен съм, че те са фрашкани с работа. Мен даже звънаха ми от сервиза, понеже после бях спорил с тях, казаха, да, спокойно, те са оторизирания сервис на Asus. Те са единствените в София, които се занимават с тия монитори. Не се притеснявай, ще ти свършат работа. Аз му казвам, ако те са единствените,
а и си са на Asus или на който иде, на Acer или каквото иде, аз съм сигурен, че няма да ми свърши толкова добра работа, защото са фрашкани с бизнес. Мисля, те постоянно трябва да се занимават с глупости. Не си мислете, че големи корпорации, бизнеси, фирми или каквото иде, ако не са големи, ще ви дадат добър customer сервис. Не е точно обратното. Малките фирми дават много по-добър, по принцип. Прегледаха монитора, държаха го за това пищене статично, което после го дадох буквално на едно дете и на един възрастен да чуят и веднага го чуха. И на експерт, който за съжаление не е оторизиран. Както и да, и веднага го чуха. Те държаха този монитор 7 дена. 7-8 дена да чуят дали има проблем. Накрая ми го върнаха с становище. Работи нормално, няма дефект. Тест, окей. И така нататък. Да не говорим, че бяха писали и други неща от сорта на може би моя HDMI сплитър създава проблеми. Аз нямам HDMI сплитър. Тук навлизам вече малко по-навътре в детайлите, но както и да е. Отидох да се разправям отново с тях. Разбира се, чисто дипломатично да не говорим. Впрочем, имам цяла дискусия с тези хора. И по имейл, и по телефон. Какво ли не, там бях записвал с тяхно одобрение разговорите. И впрочем, когато ми върнаха, даже ще навляза след малко в тази тема, отидох пак там, хората казаха, че не чуват звука на място, беше пълно с радио, с някакви шумотевици, с всякакви стотици неща. Нормално е, може би даже и на мен тогава ми беше по-трудно, си признавам. Но самия монитор не е имал такива проблеми за 3 или 4 месеца, като цяло. Разбрахме се тези хора да го разглобят този монитор и да му сменят някакви части. Което после от Asus, защото се свързах с Asus директно в Нидерландия, там разбрах, че имат официален офис, както и някакви други такива, headquarters в Европа. Ако някой се чуди в това, което ми казаха в Люксембург, в различни места по Европа, Централна Европа, същата фирма, това е оторизиран сервис, но Asus там, основните офиси, не отварят тези монитори. Това го имам на имейл написано. Те нямат такъв процес, това при тях е абсолютно забранено. Когато имаш проблем с този монитор там, в Централна Европа, той се сменя с друг. Това го имам на имейл, мога да го покажа, той е цяла една огромна дискусия с тези хора. И ето, все пак, ако някой се чуди, това ми е цялата дискусия с Asus. Оле, да, вие нищо не виждате. Добре, няма значение. Ако някой го интересува, мога да му дам напътствие как да комуникира с тези фирми. Но мисълта ми е следната, там няма такъв процес. Докато тук ми предложиха да ми отворят монитора. Разбира се, той е на чисто локално ниво, тъй като оторизиран сервис, имат си собствени политики, собствени права, собствени какво ли не, но, пак казвам, в България се процедира по друг начин. Не знам дали е за пестене на пари или за нещо друго, но монитора трудно се сменя явно за такива по-малки неща. Съгласих се. Тръгнаха да го разопаковат, да го слагат на някакви маси и аз трябваше да подписвам едни документи. И най-интересното е, че любезните хора, от които съм закупил монитора, който е цял магазин, които са цял магазин, там ми е и фактурата и всичко, те дават един цял такъв лист, на който има описание, коментари, какво се е случило и така нататък, докато там аз не мога дори да ви покажа, нямам я бележката, за съжаление не я взех, дават едно ето такова, което пише сервис, номер, примерно 9968, нищо друго. Нищо друго. Аз питам дамата, тя беше една така малко директна. Като цяло съм спорил с хората, няма да ви лъжа, дискусията ми с тях беше дипломатична и любезна, но бяхме и аз и те на ногти, ме разбирате. Опитваме да сме любезени към друг, но и аз съм изнервен и те почват да се изнервят и останах с изключително лошо впечатление. Както и по телефона. Попитах защо не пише както на другата приемна проблема с монитора. Те ми казаха, че това го пише в системата им. В системата им, която какво ме интересува това. Попитах я, защо не е на документа. Аз този документ трябва да си го взема. После, ако изисквам някакви неща за монитора, не мога да докажа нищо. Тя каза спокойно в системата им. Накараме да подпише един GDPR и вече в GDPR-а като прочетох, защото повечето хора не четат. Изкарайте си ги тия общи условия и си отделете 5 минути да ги видите. Вътре в GDPR-а де-факто накратко с някакви много такива завъртяни обяснения. Не разбрах дали ако го подпиша, ще имам право да сменя монитор или да имам някакви
да имам дума над нещата после. Та не го подписах и де-факто и казах да си взема монитор и да не го оставям там. И това се и случи. Върнах се, писах с тези от Asus, всичко беше точно и ударихме на града там, защото те бяха много готини, много любезни, казаха ми да, ние сменяме мониторите директно, ако отчетеме проблем, нали, изпрати го тук, дадоха ми линк, да дойде куриер да го вземе от мен, техен, и да го закара до секундата, в която разбраха, че аз наистина съм всъщност в България. И те няма такава политика. И ме отбиха. Казаха ми, че трябва да се занимавам с този оторизиран сервис. Тъй като сервиза на няколко пъти, буквално на място 5 пъти ми казаха, че монитора няма проблем, имам го написано на констативен протокол, че няма проблем от тях, въпреки факта, че нали, други... Да. Аз няма и след моите спорове с тях, аз нямах просто как да се доверя, да се върна трети път там и да оставя монитора да го оправят те, защото нали, има вече... Ето тук пише на документа, който ми върнаха в магазин, от който съм закупил монитора, ги помолих да опишат състоянието на кутията. Защо ги помолих? И те го направиха, за което пак съм им много благодарен на хората. Впрочем, това е така много добра, искам да кажа, реклама според мен към Plasico.bg. Те са изключително отзивчиви. Разбира се, както с всеки друг сервис, по някой път, може би нещо съм имал повече въпроси относно някой проблем, но Plasico са, от моят опит, имат доста повече плюсове, отколкото минуси. Винаги, разбира се, във всеки един магазин, сервис или нещо такова има трудности, когато техниката се развали, защото аз там вече съм имал с доста по-сериозна техника проблеми, но те са откликвали и са ми помагали. Те са доста по-големи професионалисти, бих казал, защото пишат един цял протокол, вътре пишат коментар, описват какво се случва и така нататък, пишат дати и описаха, че кашон е отишъл в оригинален вид, но се е върнал общо взето на акън. В смисъл, тук е разкъсан, ето тук отстрани е удран, не знам дали се вижда, ето тук отстрани. Нали, вътре също ето тук отстрани е мачкан. Защо го казвам това? Защото сега, примерно, ако искам да го дам този монитор на някой дядо, който няма да го чува този статичен шум, защото това е така, ако искам да го подаря, да го продам, това ми смъква цената. Смъква също време, оставете цената даже. Аз ще го продам на нещо там малко, но смъква доверието на купувача в мен. Защото той идва и вижда, че все едно аз съм си го подмятал този кашон. Пък също време трябва да му се обяснявам, че наистина нищо му няма от към работа, просто шуми монитора и така нататък. Та просто е голямо главоболие. И сега вече като ги сумирам тия неща, монитор, който ми бучи, се води някаква елитна серия, никаква помощ от оторизирания сервис, спор с тях за глупости, на място, нали, пак казвам, бяха доста сприхави, както и аз. Не се разбрахме. Смачкан кашон. На няколко пъти ми каза, че не намират проблем. Допълнително казвам, експерти от HP и Acer, те имат лиценз. Значи различните сервизи имат лицензи. Един сервис е оторизиран за... Знаете го това? Нали, за Asus, за Acer, както газовите ви уредби има лицензирани и така нататък. За колите. Тези експерти, които са лицензирани в други марки, ето единия пример ми каза, че този шум идва от диоди, които са отзад на самия екран. Ето тук се намират. Ето тук някъде. То тук идва шума де-факто. И имат трудности или по някой път се развалят в зависимост от брайтнеса, от яркостта на монитора. Аз лично 24/7 работя на Night Mode, един вид много ниска яркост, не знам дали може да е от това. Съветвам ви и вас, впрочем, на Night Mode да си работите, защото няма смисъл да си изваждате очите преди да навършите 40 години, предполагам. Но мисълта ми е следната, тези хора потвърдиха, но нямаше какво да помогнат. Аз де-факто, за да се обърна към Комисия по защита на потребителя, и тук вече достигаме до извода на края, за да се обърна към Комисия за защита на потребителя с ето това становище, че тук няма проблем в този монитор, с цялата там занимавка с сервиза, с имейла от Asus. Трябва някой лицензиран да ми даде становище, лицензиран за Asus, да дойде експерт или аз да отида и да ми каже, да, знаеш какво, мониторът ти е счупен, и аз после да отида в комисията и тия да ги съсипя и те да ми вземат това и да си върнат пари.
Нали. Но когато само те се занимават с това, като имаше още един сервис, звъннах им, отношението беше 1:1 и въобще вече нали, те си имат някакъв тренинг явно там, може и да си работят заедно. Няма към кой да се обърнеш и няма как професионално. Нали, само си представете колко е скандално. Пак казвам, нали, това е ясно, че е някаква дреболия. В света има много различни проблеми. Аз много по-често, както и вас, сигурно 90% от времето, мисля за някакви огромни проблеми в света, за които ние нямаме никакъв ефект. В смисъл, какво можеш да направиш? Нищо не можеш да направиш. Затова реших да направя и клипа за тази дреболийка. Пак казвам, да мога да спести на 1-2 човека, ако са решили да купуват този монитор. Просто съвета ми е, нали, пак казвам, скандално е, че аз чувам звук, ти чуваш звук, някой друг експерт чува звук, но трябва лицензиран експерт от Asus да дойде и да каже, че чува звук, за да ти оправят монитора. Супер. Та, ако искате да си купите Asus TUF гейминг монитор, върват от 400, 500, 600 лева и нагоре, зависи колко е голям, предполагам, рискувате, нали, има, разбира се, монитора може и да е окей. Като от Asus ми намекнаха, че ако е някакъв Coil Wine са ми написали, сега видях. Ако е Coil Wine, директно ми потвърдиха, нормално е на този монитор след време Coil Wine да създава подобен звук. Нали. Един вид те ми казаха, да знаеш, след време мониторът ти може да издаде такъв звук. Попитах, това не е ли след 1-2 години, 3 години? Питам директно Asus Support. Техници ми казаха, че говорят с мене. Казаха ми, не, може във всяко време. Може да го вземеш и след 1-2 дена мониторът ти почне да издава звук. Това ми казаха от Coil Wine Sound. Дали е точно този звук или друг, не знам, но те просто казаха на случайен принцип, взимаш монитора от фабриката на Asus TUF Gaming монитор, скъпичък, и той може да почне да шуми по някое време, когато си реши, и това е фабрично и ние го считаме за нормално. Това са написали. За тях това е, случва се, нормално е, така е. Та, ако искате да си закупите готин монитор с Asus, закупете си ако искате, имайте предвид, рискувате да се занимавате с такива тъпотии като мене, защото аз не съм искал за този монитор, ето ми е излезъл почти 500 лева, да се занимавам за някакво шумене. Не съм искал да споря с сервизи. Не съм искал да се занимавам с тия хора. Не съм искал да се карам или пък да се прави на интересен. Не съм искал да се занимавам с имейла. Не съм искал да правя видеото, ама като почна нещо, искам да го свърша. И се надявам и вие да сте така. Защото съм отишъл аз в момента си губя времето. С този клип си губя времето, но просто нека да има някакъв завършек. Моля ви се, ето ви един готин монитор, вижте го просто, нали, да сте запознати, от който аз съм по-доволен, с който за сега не съм имал проблеми, следователно и вие рискувате по-малко да се занимавате с глупости. Този е на 5 години сигурно. 4 или 5 години, пак абсолютно никакви проблеми. Това е края за клипа. Извинявам се, ако е бил малко явно е дълъг. Леле, 18 минути, ужас. И аз тук седа и си дрънкам за някакво обучение на монитор. Пак казвам, знам, че има много хора, които ще си казват, това са абсолютни глупости за такава дреболия. Но това е причината, когато отидеш да си оправиш някоя маркуче на колата, да се връщаш още 3 пъти. Защото ти си кажеш голям прас и механика си казва голям прас. Това е причината да дойдеш тук, днеска идваха за не знам кой път да оправят климатика. Отстрани нещо изгоряло, някоя жичка, ти си казваш голям прас, ще го оставя за сега, той си казва голям прас, ще го оставя за тогава. Това е причината, разбирате ли ме? Тия дреболи, всеки си казва голям прас, какво се оплакваш, какво се занимаваш? И аз тук, и аз и вие, и кой ли не още всеки ден трябва с някакви дреболи, нали, да колпваме, докато накрая не ти избие дали за монитор, дали за мишка, дали за клавиатура, дали за нещо, или пък най-лошото, надявам се да не се карате с хора, както аз съм се скарал с тези, за глупости, защото хората не трябва да се карат помежду си. Но наистина, мисля, че като клиенти, ние сме единствените, които можем да поддържаме нивото на качеството от сервизи, от хора, които предоставят услуги, от магазини и така нататък. И ако само някой, 1, 2, 3, 5, като мене, някой по-остат, който е решил да си загуби 20 минути от деня и още вчера един ден и 20 минути да си загуби от живота, нали, ако сме 1, 2, 3, да, нормално е качеството да е шит и общо взето да сменяте монитори и глупости през някакво време. Но ако по-голяма част от хората са малко по, нали,
ако по-голяма част от хората са по-активни, дори и към дреболиите, и не отстъпват на глупости, мисля, че тогава вече услугите ще са длъжни да предоставят някакво по-високо качество. Аз лично предоставям услуги, свързани с маркетинг, с продажби и с какво ли не още, с аутсорсинг на екипи, и винаги са на изключително високо ниво. Изключително високо ниво. Всеки, който е работил с мен, може да го потвърди. И просто когато аз се занимавам с каквато и да е услуга или магазин или нещо друго, продукт, очаквам същото от среща. Много често, пак казвам, съм толерантен като вас. Замълчавам си, не искам да си губя времето, не искам да се занимавам с глупости, но ето, веднъж, 2 пъти, 3 пъти в годината ще се занимавам с пращане на монитор или нещо друго, което така са съставени и организирани нещата, че трудно ще се справиш и трябва после да се занимаваш и с продажба, закупуване на нов и така нататък. Вие си знаете, надявам се да съм бил от полза, просто пак като предупреждение за този специален модел, много специален модел, много прекрасен, и ви желая успех в бизнеса, в работата и с каквото и друго да се занимавате, за да имате финансовата свобода, да си правите каквото искате и въобще това да не са неща, които да са ви на пръв поглед проблеми. И така нататък. Разбирате. Айде, живи и здрави!